Здравейте, хора! Как сте? Аз съм Теодора И аз съм Чочко. и ние сме новата двойка влогъри. Ние сме брат и сестра, между другото. Да. Решихме да станем влогъри, ютубъри, както искате го наречете, защото моят брат е много запален по това. И аз като добра кака... Да, и аз исках да го направя, защото искам да взема много сабскрайбери. Така. И аз като една добра крака казах, добре. Аз да продължим по същество. Този ще ни е първия клип, който ще бъде introduction, в който ние ще разкажем по-малко за себе си. Аз съм на 19 години. Ти? Аз съм на 6. И сме в Лондон. Живеем в Лондон от 3 години общо, горе-долу. Да. И учим. Аз уча в City of Westminster College, а ти? Аз уча в Parkside Primary училище. Така, той учи в основно училище, аз уча в колеж, който изучавам бизнес, финанси и маркетинг. И сега моят брат ще ви разкаже какво обича да прави в свободното си време и как обича да си спендва времето, което има свободно. Да. Това беше... Кажи какво обичаш да правиш в свободното си време, какво? Аз обичам да играя навънка, да гледам YouTube и основно време си играя на телефона. Вече имаш нова придобивка, нали така вече не си с телефон? Аз Може да се похвалиш, да. съм с таблет и с телефон. Така. Това ли обичаш да правиш? Обичаш ли... Я кажи кой ти е любимия предмет в училище? Като 6 годишно дете, което вече учи. Математика, английски... Кой? Кой ти хареса най-много? Армел. Sorry? Армел. What is this? Окей. Кажи просто математика или английски повече ти харесва да учиш? Математика. Да, математика. То и аз съм така. Нищо чудно, че и той хареса повече математиката. И аз харесвам, да, математика. Повече от английски със сигурност. И нека да се върнем към моите хобита. Какво обичам аз да правя. Въпреки, че мечокът ни е паднал. Въпреки, че откакто сме в Англия, аз не спортувам много, но преди, когато живях в България, ежедневието ми минаваше в спорт изцяло. Нали, като изключим училище, спорт, училище и така. Тренирала съм гимнастика, тренирала съм модерен балет, модерни танци, народни танци. Дори съм ходила като по-малка на пеене, но за тази тема няма да обсъждаме. За сега, нали така? Да. Кажи сега, ти обичаш ли да танцуваш? Не. Значи това е нещо, което е различно между нас. Аз обожавам да танцувам, въпреки че вече не танцувам, но да. Кажи на хората, какво може да кажем? Каква ти е любимата храна? Моята любима храна е... Повдигни се малко, обичаш. Пържени картофи или някакви картофи. Като картофи. Да, всякакъв вид картофи. Пържени, печени, нали? Да. Нещо друго? Кюфтета, кебабчета. Да. Какво? Месо обичаш, нали? Не си веган. Не обичам месо. Не обичаш месо? Как ще не обичаш месо? Не обичам месо. И не обичам риба. Да, риба не обича. Това съм съгласна, но не мога да разбера. Как така не обичаш месо? Добре, яде месо... Сега разбирам, че не обича. Какво... Аз любима храна вече нямам. Всичко ми харесва да ям. По-скоро бих казала храна, която не обичам. Има ли някаква храна, която не обичаш, како? Казах ти. Риба. Риба и месо. Риба и месо. Въпреки че яде месо. Аз не обичам, и аз може да кажа, че не обичам риба. Ям риба. Зависи. Трябва да е изцяло изчистена, без кости, без нищо. Да мога да я ям. Аз само
само без кости я ям. Иначе, защото един кост беше малък и ми се заклещи тук. Да, това е случка от миналото, след която Чочко намрази рибата. Яде риба, но много често, рядко. Да. Да, и аз не обичам риба. Покрай него спрях да обичам риба, защото той спря да яде. Васко не яде, баща му не яде риба, само мама яде риба, така че и аз съм към тази страна. Не е ядяща си риба. Иначе друго какво не обичам, може би такива по-специфични храни, по-необичайни храни, които нали, не всеки ден можеш да ядеш. Не мога да се сетя сега. Грес не обичам. Грес, да, грес. Това няколко пъти съм го яла. Не е моята храна. Ти дори не си мисля, че не си яла такова нещо. Да. Какво друго? Не знам. В принцип всичко ям. Нещо, което да се... Мога да ви кажа, че не ядах преди... Какво месо е? Какво месо е? Как се казваше месото? Не се сещам. Имаше един вид месо, което не го ядах в моят целия живот. Преди няколко месеца го проядах, не знам как. Просто ми хареса и почнах да го ям. Агнешко месо, да. Благодаря ти. Много. Агнешко месо. Винаги, когато се приготвя вкъщи, не съм го яла. От половин година сигурно вече обожавам агнешко месо, не знам как. Преди не съм обичала и грах. Сега обожавам грах. Дори да е наманджа, на каквото и да е. Дори, защото в училище по някой път за салати ни слагат грах. И аз си слагам така повечко грах да ям. Просто обикновен грах. Не овкусен нищо. Сварен грах обожавам. Иначе да, всичко си ям. Кажи какво още може да кажем за нас. Нещо интересно. Без да си дърпаш фанелката. Нямам ни... Той много ме обича, нали како? Да. Ние се обичаме много. Да. Не се сещаме за друго интересно нещо, което може да ви вълнува. Ако искате нещо да разберете за нас, може да ни питате в коментарите. Ако искате някаква информация за тук, как сме дошли да живеем тук, какви са бла-бла-бла, не ме интересува. Може да ни пишете в коментарите. Надяваме се да ви е харесало това видео, нали како? Да! И да се, какво? Сабскрайбнете за нас, да харесате, да дадете едно лайкче и да ни оставите коментар, за да знаем какво ви е харесало, какво не ви е харесало, какво искате да видите от нас в бъдеще. Благодарим, че ни гледахте и ви обичаме. Чао!